Цялата система на продажбите може да бъде разделена на 7 основни етапа. Първият етап е Lead Generation, привличане на потенциални клиенти. След това ние оценяваме, правим оценка на тези потенциални клиенти, потенциални лидове, които идват при нас и ги филтрираме и разделяме на групи. По-нататък ще разгледаме всяка стъпка подробно. След това, ние когато получаваме тези групи, които сме оценили и които сме разделили, ние започваме да ги загряваме. В смисъл да ги подготвим да бъдат готови да направят покупка при нас. По-нататък ще го видим по-подробно как се прави това нещо. На този етап се правят първите докосвания, първите връзки с потенциалните ни клиенти. По-нататък ние в нашата система имаме и други възможности да правим такива докосвания, но първите докосвания идват точно на този етап, третия етап. С първите три етапа се занимава системата за привличане на клиенти. Ние подробно разглеждахме тази система в генератор на клиенти. След като лида, потенциалният клиент, вече е топъл и вече потенциално може да направи първата покупка при нас, този лид, този потенциален клиент, влиза в нашата система за продажбите. Ще говорим малко по-подробно и за самата система на продажбите, какво трябва да съдържа тя във вашия бизнес, за да работи успешно, когато говорим за работа на B2B пазара. След като лида влиза в системата ни за продажбите, ние започваме втората серия на докосвания и вече работим с топъл клиент, с клиента, който потенциално може да направи покупка при нас. Целта на петия етап да подготвим първата продажба. И след това, когато ние подготвим тази първата продажба, ние в шестия етап пряко извършваме тази продажба. Тоест, разменим нашия продукт срещу парите на нашия клиент. Това фактически е продажбата. И след като клиентът е направил първата продажба, той от системата за продажбите преминава към следващата ни бизнес система, система за работа с настоящи клиенти, която на своя ред също има различни видови докосвания, които са насочени към различни видови клиенти. И целта вече на тази третата система за работа с настоящи клиенти или за работа за обслужване на настоящи клиенти е да накараме нашите клиенти да правят повече покупки при нас и да получаваме съответно по-голяма печалба от това, че продаваме на настоящите ни клиенти.